Здравейте, приятели! Аз съм Ейси и днес ще си говорим какво се случи в моето лято. Преди обаче да започнем, искам само да кажа, че това видео не е направено с целта да се хваля колко много неща съм направил по време на лятото, а го правя това видео единствено с целта да покажа на миналото си аз и на бъдещите продюсъри, сиреч вие, какво може да направите, за да си бъдете полезни за едно лято. Време е за малко предистория. Тъй като всички знаете, аз съм студент и не винаги мога да намирам времето да правя музика и да се занимавам като цяло с музика, затова считам, че лятото е времето, в което наистина мога да се постарая повече, за да се опитам да постигна дадени успехи. Много бях решил, че това лято искам наистина да дигна качеството в AC Productions, т.е. да закупа няколко неща, а именно какво ми трябваше. Исках да купа камера, исках да купа стабилизатор и също така исках да купа нова китара. И затова днес съм решил да ви покажа какво се случи седмица по седмица в моето лято. Преди обаче да започнем, искам да ви кажа, че AC Productions официално има сайт. Сайтът се казва itsacproductions.com, така че ако имате нужда от битове, услуги или всякакви звукове, чувствайте се свободно да посетите itsacproductions.com. Искам само и да вметна, че за музикалните продюсери вече официално имаме в сайта безплатни скинове за FL Studio, така че който има нужда да добави малко повече цвят в своя софтуер, да се чувства свободен да влезе в сайта ни и да изтегли новия ни FL Studio DIN Pack, който е посветен изцяло на героите и злодеите от DC, тъй като аз самия съм един голям фен на DC. В първата седмица бях често казано малко притеснен, защото аз си бях определил доста голяма сума. Мозъка ми веднага тръгна да мисли по всевъзможни начини как да изкара пари. Първото нещо, което ми хрумна, е, че имах в стаята си много неща, от които исках да се отърва. И да, звучи абсурдно, исках да започна някак, бях наясно, че като започна с музиката директно, обикновено парите не идват веднага. И затова това, което исках да направя, е да се отърва от нещата, които са в моята стая и не ги ползвам със сигурност. Реших просто да продам повечето от нещата. В началото аз бях доста притеснен какво ще направя и мозъка ми инстинктивно беше едно да си продам нещата, две да пробвам да си развия Instagram профила, защото поред мен ключа за добър бизнес е да имаш спретнат Instagram акаунт. Идеята беше, че аз в този мой стар профил, аз имам към 1300 последователи, но както знаете, когато човек има Instagram акаунт и преди е качвал много контент, но после е спрял, Instagram малко е на принципа: ами съжалявам, ти преди качваше, сега тук ми качваш, няма да имаш същите гледания, които си имал преди. Съответно, достигането до повечето хора, които следват, няма да е толкова голямо. Затова аз трябваше да измисля нещо много интересно, с което да променя цялата идея в канала си. Започнах с един тип видеа. Примерно, снимам дадено видео, в което съм в студиото и там съм написал: исках да направя R&B beat. Съответно, тази поредица вървеше добре. Аз бях доста доволен, също така бях намерил и още една опция, чрез която да споделям повече на хората, които ме следват за контента, който имам. Правех нещо като мини версия на How to Beat. Правех 60 секундно видео, в което споделях как да направим бит за дадени артисти. Доста ми помогна в развитието ми. Даже имам чувство, че това като контент беше много по-вървежно, отколкото този след казах, че просто снимах един бит, какво се случва, как върви бит и как съм искал да направя даденото нещо. Проблема беше, че такъв тип поредица ми изискваше много време. Затова това, което бях решил, е, че ще правя следното нещо. Аз ще качвам по 3 видеа седмично и ще имам стори всеки ден, което ще трябва да искам от моите зрители да завъртат някакъв енгейджмент. И оттам почнах да питам хората: този бит харесва ли ви? Съответно слагах едни от тези фичерите на Instagram. Каква беше идеята ми? Всяка платформа обикновено има свои опции, които платформата малко или много ти казват да ги използваш. Когато ги използваш и виждаш, че ти използваш новите опции, платформата бута рич. Какво ще рече това? Когато се появи TikTok, повечето големи приложения като YouTube, Instagram се досетиха, че и те трябва да добавят под някаква форма TikTok видеа, т.е. кратките вертикални видеа. Съответно, какво направиха те? Добавиха ги, но освен, че ги добавиха, те сами заявиха, че политиката им ще бъде друга от сега нататък и който прави вертикални видеа, видеата му ще бъдат много повече споделяни. Затова целта ми беше да правя вертикални видеа и да използвам абсолютно всички фичери на Instagram. Използвах ги постоянно, което доста им помогна, от 1330 на 1380. Беше малко числото, но ми беше показателно, че ако качвам даден контент, мога да си развия акаунта. В
седмица-две отидох на море. Идеята беше, че това, което направих докато съм на морето е, че бях подготвил контент за всеки ден, т.е. сторита за абсолютно всеки ден за качване и също така бях подготвил 3 рила. Два, в които съм в студиото и правя нещо, и третия, който беше после характер на How to Be. Но, както се досещате, когато си на море, ти не си отваряш постоянно телефона и съответно нямах времето да отговарям на хората, да разподелям някакви неща. В някои от пътите забравих да си кача сторито, което за мен беше доста фатално, защото някакси ходенето ми на море ми се отрази на акаунта и нямаше такъв енгейджмент. В седмица 3 вече тръгна да има лека промяна, защото числата в Instagram вече тръгнаха да стават много по-големи. Сиреч бяхме натрупали над 100 последователи от това, което имахме. Това доста ме радваше, но някакси все още чувствах, че по някаква форма аз увисвам и че не мога да направя нещото, което искам. Но си казах, каквото и да се случва, колкото и да ме спира абсолютно всичко, трябва да натисна. Мисля, аз си казах, че единственият начин, по който мога да си постигна тази цел, е като се бутам сам. Много е важно за всеки, който се занимава с музика, да знае, че понякога нещата не опират само до талант, а и до инат. Считам, че не винаги е нужно да правиш най-готините битове, защото може да не се чувстваш готов да правиш най-готините битове, но е важно да правиш битове. Постоянно да гледаш да работиш, да се развиваш, да гледаш видеа. Винаги да гледаш да има някаква промяна в тебе, защото ако няма промяна в тебе и казваш ми то аз качих 3 бита и то никой не ме търси, ами няма и да те намери. Мисля, трябва малко да се напънеш, трябва малко да стиснеш зъби и да приемеш факта, че ще има няколко месеца, в които може и нищо да няма. За щастие, при мен и въпреки, че нямаше нищо до тогава, в четвъртата седмица стана много любопитно, защото клиенти, с които преди бях работил, свързаха с мене и казаха, че имат нужда от няколко бита плюс озвучаване, което беше супер за мен. Най-накрая тръгнах лека по лека да се приближавам към целта. Когато всичко тръгна да се развива, аз също така дигнах с още 100 последователи, т.е. стигнах на около 1600 последователи. На Instagram акаунта ми тогава тръгна да си дига числата, защото Instagram по принцип, когато си с бизнес акаунт, ти показва как ти върви енгейджмента, т.е. колко човека са ти проверили профила, колко човека са цъкнали линка, който е под профилът и някакви такива неща. И за щастие, при мен тръгнаха тогава много да завъртат нещата и забелязах, че тръгвам да имам числа, които имам в личния ми акаунт, което беше супер, защото това беше първият признак, че успявам да възрода профила си по някакъв начин. И така стигаме до пета седмица, когато считам, че тръгна да идва обрата в цялото нещо. Както помните, някъде около 1 август аз качих ново видео, което беше на тема How to Be Johnny vs AC. Кое беше любопитното тук, за да казвам, че тук беше обрата? Джани ми отговори. Мисля, аз го тагнах на стори с рила ми, той го видя, отговори, каза, че бийте го кефи, поиска да му го прата. Пратих му го, все още не съм сигурен дали може да стане някаква нещо с него, но беше доста показателно от друго нещо, че се свързаха с мен хора след като са гледали клипа за Джани, което беше чудесно, защото най-накрая тръгнах да виждам малко резон зад нещата, които правя, т.е. че има смисъл от поредицата How to Beat и поредицата How to Beat е едно добро портфолио за мен като продюсър и съответно когато се свързаха хора с мен, аз много се зарадвах, защото просто това ми беше поредното хрумване, че аз мога да правя с това цялото нещо и ще мога да се справя за това лято с целта, която съм си определил. Аз започнах да работя с тия артисти и много се радвам да заявя, че в най-скоро време ще видите първите неща на българи, които да съм продуцирал аз. Когато започнах вече да споделям контент, забелязах, че цифрите вече тръгнаха да стават много големи и бях много убеден, че това, което правя, ще стане наистина. По-интересното беше, че свързвайки се с хора, всъщност успях да намеря две момчета, които имаха нужда от албуми, плюс един пичага, който общо взето той има лейбъл и иска да продуцира някои от артистите си и с него се разбрахме общо взето от сега нататък да работя с тях за дадени неща и това беше много добре, защото от тези хора получих изключително много поръчки, с които доста им помогнаха за лятото и спокойно мога да кажа, че някъде по средата на август ми оставяха само 1000 лева от целта, която ми трябваше, исках да изпълна.
отново отидохме на море. Пак, както се сещате, за пореден път занемарих AC Productions. По-интересното беше, че заснехме част от новата ми песен, която предстои да излезе, надявам се, доста скоро. Съзнах, че контента, който правя за Instagram е некачествен и реших отново да го променя, защото просто сметнах за най-добре да поддържаме едно високо ниво навсякъде. Съответно спрях двете поредици и реших да ги заменя с една силна поредица. И докато скролвах в Instagram и разглеждах идеи за някакви шортове и така нататък, попаднах на едно момче, което беше направил контент абсолютно на шега, в който беше качил част от един бит как върви и беше написал POV, т.е. point of view, т.е. представете си, че човека прави бит за Excel. Беше направил по такъв начин скинът си в FL Studio, че всичко изглеждаше все едно е таблицата от Excel. И съответно аз се замислих, че това е супер яката идея, която аз мога да направя абсолютно също нещо и си казах, дай ще го направя това нещо, обаче малко ще го перефразирам. Съответно аз реших първо да изкопирам неговия контент, за да видя какво ще стане. Числата ми мръднаха гига много. Мисля, за първ път се загледах в нещо и бях като, това не е зле, това е готино като идея. И си викам, добре, значи това ще го направя, но реших да го променя. Осъзнах, че едно от най-важните неща към всеки е да му даваш стойност. Стойността за мен в повечето случаи е дай нещо безплатно на хората, но ги накарай да се абонират. Накарай ги да те последват, накарай ги да харесат видеото ти. И както се сещате, тук реших да използвам малко от двете си мозъчни клетки и реших да започна да правя тази поредица, в която ще казвам POV, правя битове за Батман, правя битове за Хелуин. Докато го правих обаче и правих скинове за всяко видео, реших, че ще ги запазя тия скинове и че ще ги направя в един момент на пак, който ще го предлагам на хората абсолютно безплатно. И сега ще си кажете, ама брат, на тебе целта ти е да имаш пари, а в същия момент пускаш безплатни неща. Да, това правя. Но, нека ви попитам едно нещо. Вие от кого бихте си купили? Бихте си купили нещо от съмнителен човек, който не е поддържан, няма добро портфолио за себе си? Или бихте си купили нещо за пръв път от човек, който знаете? Виждали сте го, показал е видеята си, знаете, че той е затвърден в индустрията, в която е. Затова реших, че ще правя тези FL Studio скинове, т.е. скинове за софтуера, с който правя музика. Така успях да дам стойност на моите последователи. Започнах да качвам такъв тип съдържание, съответно последователите ми изкачаха за 100 седмично, но по-интересното беше, че енгейджмента ми стана много голям, съответно харесванията станаха по-големи и вече усетих най-накрая, че ми става широко врата и Instagram работи по начина, по който работеше преди. Реших да преобразя цялата си стая. Исках да направя удобна за YouTube, исках да направя удобна и за правене на музика. За целта трябваше да пребладисам, да оправим стените малко, да пренаредим доста неща в цялата стая, за да бъде абсолютно всичко удобно за каквато цел ми трябва, защото в крайна сметка съзнавам, че едно от най-ценните ми неща като човек, който прави абсолютно всичко сам, е времето. И е много важно да знам, че всичко ми е на сгодно място. Тоест, взимам сега това и почвам да снимам. Така че това беше много добър ход, въпреки че загубих една седмица, в която не просто не можех да имам енгейджмент и да си пиша с хората и да се свързвам с хора и да работя. Аз не можех да качвам абсолютно никакъв контент, защото стаята ми беше леш и не можех нищо да направя. Не седеше да си взема лаптопчето на някъде да си върша работа. Трябваше ми наистина моето място, на което да седна да си свърша работата като хората. Затова и гледах по най-бързия начин да приключа този ремонт, за да мога да продължа правенето си на музика. По-интересното беше, че докато се случише ремонта и всичко, аз вече бях доста спокоен, защото хората, които имаха нужда от албуми, вече дори си бяха и платили и почнах да виждам, че май ще взема да си изпълня целта за лято. Спокойно мога да ви кажа, че изпълних своята цел и това ме направи изключително горд, но това ме накара да се питам едно нещо и то беше, мога ли да напъна още малко и да изпълня още една цел, която я бях оставил така, евентуално като постигна тази цел, да направя другата. Съответно в 10-та седмица успях да постигна
И тази другата цел, много се гордея със себе си, че успях по много чист начин, без платени промотирания, а само създаване на стойност на последователите си. Много се радвам, че успях да развия акаунта си и сега може би ще се питате, добре, ама ти с колко последователи започна и с колко си сега? Ами истината е, че започнах с 1300 последователи, но приключих с... Точно така, приятели. 2063 последователи. Това, което мога да ви кажа е, че човек трябва винаги да си слага цели и да следва тия цели. И ако може, да ги минава тия цели. Мечтайте на широко, старайте се винаги душата да ви е голяма и работете с сърцето си, правете всичко не за парите, а го правете за да ви е кеф. Много съм благодарен, че аз имам нещо, за което да работя с кеф. И сега е време да обобщим какво може да направите, ако сте музикален продуцент. Силно се надявам, че ако и не сте, можете да намерите ключа към вашата ниша, към която да намерите аналог. Цел номер 1. Намерете хора, с които споделяте сходни интереси, свържете се с тях и гледайте да правите винаги колаборации с тия хора, защото така името ви отива на много повече места и се свързите с артисти. Търсете хора, които пасват на стила ви, защото така работата ви ще бъде удоволствие. Второ нещо. Имайте подредени Instagram акаунт, в който да споделяте контент, който отговаря на вас и би ви помогнал за бъдеще да давате още повече стойност. Надявам се да ви бях полезен и отново. Ако имате нужда от нещо, а именно битове, услуги или пък някакви звуци или пък FL Studio скинове, чувствайте свободно да посетите вебсайта ни itsacproductions.com. Така че, приятели, това бях аз и последното нещо, което мога да кажа преди да ви оставяме: бъдете полезни на себе си и ценете времето на другите хора.